Здравейте, приятели! Вие сте с Митака Гейна и днес ще играем на играта Brawl Stars. Ще играем с различни герои. Да. Да започваме. Сега тази ще я препарирам. Да, това беше лесно. Трябва да знае с кой има работа. Да го чупя ли? Че не ми се очаква бурята. Не, тук вече не ми се. Аре, един шупер. Сега точно ще скакне, е лесен. Просто отиваме го чак така веднъж и ще умре. Защо? Защо? Просто ми кажете защо? Защо бе? Дарил срещу ми. Дарил е печели, защото ми са ми страх. Спайк срещу Дарил. О, ноу! You king! My butterfly! Ето сега тази ще я препарирам. Вижте, ако е по-добре така да се кръщам. Това бон няма. Издавам се. Отключи. Бум, бум. What? What? Аз се глючнах. Просто ще играя с бройлерите, които ме убиват и... Да. Тъй като нямам Леон, ще играя с друг герой. И не знам защо, но ми... видяхте, че аз го убих пръв. Отчете ми, че аз съм 10 и просто... Какво да кажа? Колко? Вижте, 7 пауър там. Дъбъл, защото моята са 6. 7 е 150. Би трябва да им. Трябва да го сте. Така чука. Не, това съвсем малко се вижда. И това спам сега да е.
Ето. Виждам те. Добре, този крол тук. Добре, не съм сигурен, че трябва да скачам на Legendary Brawler. Просто. Сега съм нещо. Мале, какво бе? Дай Бог. Да обградим крола. Не с тебе. Искам с крова си. Не, на мен с... Извин. Сам. Влезе нов. Мод. Не нов мод, ами новия мод. И Джейси е най-добрият герой за този мод, защото просто е добра. Не ми се обясня сега. Бум, гледа. Сега, мале, те ни препарираха. Едно на едно, добре. Ха, аз вече се съръчат. Добре, не знаме. Този просто си не се надиша. Добре. Ремочи! Ей, две на едно, добре. Все пак имаме много голям шанс. Все още. Още не съм. Просто не знам какво да кажа. Кога пуснаха бот, че вече да мрем и да... Искам да ги едно. И сега ти пак ще пуснем. Нали? Не, брат, бягай! Как тя го взе, бе? Просто не знам как да кажа. Не знам. Аре, убийте ги! Дай! Давай! Защо ти... се махайте там, защото никой не ви... Ето за това джейс е много добра, но не е при мен. Так, взимаш и бягаш. Това е техника, освоява се просто с годините. Аз взимам и бягам. Снимам. Бум. Ей, как е? О, нещо е на 13%. И сега ние ще му го щупим. Правим го само 10. Аре, трябва ни 10. Аре, не, как е вече? Бягай. Кой ще влезеш ли? Искаш ли? Искаш ли да те влезе? Бам. Не, как ще мога? Добре, сега.
След тази игра ще се наложи да спирам клипа. Но все пак, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате, ако още не сте го направили. Искам и ударете камбаната за повече. Добре. Сега... Добре положение. Добре, 10.9. Нашия 11, ние пускаме. И нашия 11. Дай 20 секунди, трябва да... О, не, го чупим или поне трябва да обърнем димджо. Процентите. Ес! Добре, приятели, надявам се клипа да ви е харесал, ако е така. Еми, чао!